Батка излезнах да се разходиме тук у неделя. И минавам покрай катедралата. На катедралата, брато. И на катедралата копале, ти отля си. Отгоре на кубетата, брато, са пореснали дървета. Ей, този блок си спомням всичко образ. Не поддържам. Гледай какво става, майка. Ти отля си, брато. Иначе катедралата е много красива. Все такива извити арки. Нема никой. Неделя да прасански ден. Те затова се напиват като кучета от сутрин до вечер. Че ги скиваме тия. Погникъв блок. Тия отля си. Сигурно ще е скъпо, ама трябва да го струти с целия блок. Agora Flamengo, é? Tá parado por enquanto. Bom dia. Nossa. Boa tarde. Boa. Boa catedral. Melhor do mundo, Fique à vontade, sou vigia da área. Ele também trabalha. Obrigado, amigo. Поздравяваш ги, никога не ги дисреспектваш. Мога да зададеш въпрос, те ще отговорят. Просто не претендирай с богатство, нали, защото ще ти го вземат. И пак така, те ще ти го вземат, защото са гладни, не защото са лоши хора. Катедралата е брутална, не трябва да е скивана. От ченгетата са се забързали, си го гонят някой. Добре. Бата скивали, какво става? Че му изпаднат джантите. А те гонят оная кола. Погледни катедрала, бето. Вале. Оп, спреха го. Шоме ли го виме? Искаме катедралата и така да се снима. No, me olas. Me olas. Amigo.